Я кажи ми, облачеле бяло, огде идеш, де си ме видяло, не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори. Аз съм дете на майка България. Дете като всички останали деца, родени на тази земя. Израснала съм тук, всичко съществено за мен се случило тук. Да, живяла съм едва 18 години, но значими, изпълнени с възходи и падения, с много щастие и тъга. Защо тогава не чувствам с цялото си съзнание, че принадлежа на това място? Защо понякога, въпреки целия срам, който е побран в мен, въпреки непрестанната гузна съвест, аз се чувствам чужда в собствената си родина? Навярно всичко се дължи на факта, че съм част от поколение, което е възпитано да бъде емигрант. Закърмени сме така, с чуждо мляко. Родителите ни са ни възпитали така, да мислим, че родината не е за нас, а чужбината ще ни даде всичко. В училище промиват мозъците ни, докато не започнем да мислим за България, като за затвор, от който трябва да се освободим. И така, докато не дойде момента, в който трябва да изберем сами своя път. Да направим един от най-важните избори – да останем или да заминем. Какво следва след това, не можем да бъдем сигурни. Може би ще се превърнем в чуждопоклонници с задоволителна финансова стабилност, в самотници без подкрепа и рама, на което да се облегнем, в хора, забравили своята идентичност. Тъжно е. Просто е жалко какво се случва с нашата родина, защото ние сме България, а не правим нищо, за да я запазим. Ние, тези, които трябва да я крепят жива, се отказваме от нея и тръгваме да дирим щастието си другаде. А за да сме другаде, забравяме кои сме и откъде сме тръгнали. Правим го с ясното съзнание, че това е начинът да не бъдеш чужд, да се приобщиш към другите, да се слееш с тълпата. И в един момент от живота си осъзнаваме, че напълно сме станали други и изобщо нямаме спомен от това, което сме били. България, това сме ние. Тези, които владеем перфектно два чужди езика, а българския го разбираме, горе-долу. Тези, които изграждаме мечтите си върху чужди земи. Тези, които не издържаме и загърваме една от най-важните изконни ценности – родината. Тези, които тръгваме и не се връщаме. Тези, които живеем в чужди къщи, които не можем да наречем дом, които ядем чужда храна без да я харесваме, плачем в чужди ъгли и сме сами, защото няма на кого да се облегнем. Ние сме хората, които се задоволяват с минималния стандарт чужбина, защото той е висок в сравнение с това, с което сме свикнали в България. Тези, които се отчуждаваме не само от родината си, но и от близките си, защото те вече не са част от живота, който живеем. Тези, които непрестанно се чудим дали живеем или просто преживяваме. Това сме ние, децата на България. Децата, които изгубват себе си и остават без идентичност. Тези, които в един момент не знаят кои са и защо съществуват. И ако твърдим, че именно ние сме България, каква тогава е нашата родина? Добър ден, уважаеми зрители. Аз съм Райна Манджукова, това е Облачеле бяло и облачето днес отново, както много често напоследък, излъчваме не от студиото в София, а от гостоприемната медиотека в училището с изучаване на немски език Фридрих Шилер в град Русе. Това, с което започнах това предаване, беше едно съчинение, едно есе, както е модерно да се казва сега, на ученичка от същото това училище, Александра Попова, публикувано на
една интернет страница, по-точно на страничката в социалната мрежа Facebook, страничката, която се казва «С болка по изчезващата родина». И ми направи страхотно впечатление желанието на две учителки от училището в Русе да провокират в своите ученици тази болка по изчезващата родина и може би да ги накарат да се замислят за това защо родината изчезва и може би в хода на тези размисли, в хода на това, с което ще си говорят, това, което ще правят, тези деца да способстват за това тази родина в крайна сметка да ни изчезне. От тогава минаха 2 години. И ето ни днес в Русе, за да поговорим и най-вече за да разкажем на цяла България, що е то с болка по изчезващата родина, какви са целите и може би какви са резултатите. С огромно удоволствие ви представям Марияна Георгиева и Цветелина Цветанова. Обикновено казвам добре дошли в студиото на Облаче Лебяло, но в случая е точно обратното. Аз съм добре дошла при вас и е редно да ви благодаря за гостоприемството. Започнах с това съчинение, с това есе, макар че то е публикувано съвсем наскоро, вече към финала на проекта, но на мен много ми е съзвучно с цялата болка, която вероятно ви е провокирала да създадете този проект. Нека да започнем с това, каква е била идеята, какво породи тази идея. Идеята се роди отдавна. Цветелина донесе един проект на фондация 1300 години България, чието цели ни харесаха много и каза, дай да видим какво можем да направим тук. И седнахме и го написахме една нощ. Решихме, че фондация 1300 години България би подкрепила един такъв проект за събуждане на националната идентичност, за укрепване на националното съзнание у младите хора. Ние решихме да е клуб за гражданска активност, тъй като в него момент аз работех с 10-ти клас и там в този дял по възрожденска литература разглеждахме произведения, които аз смятах, че са така по-отживели, по-патриархално възпитават и очаквах, направихме една дискусия, критическа стратегия използвахме, казва се съд. Имаше адвокати, защитници на модерното живеене и адвокати на патриархалното. И очудването ми беше огромно и аз го споделих после с Марияна, че всички адвокати се обединиха около идеята за патриархално живеене. Но това се случва в час. Това се случва в час. И аз самата бях изненадана, като считам себе си за млад човек. Но те казаха, искаме си родителите вкъщи, искаме си вечерята, не искаме да се отглеждаме с телевизор. И аз видях в учениците си едни много уязвими млади хора, много наранени, много самотни, много различни от предходния ми випуск. Оказа се, че голям процент от тях са деца на емигранти. Или възпитани точно както в есето на Александъра, в дух на това, че ще напуснат непременно родината. Така че, когато се появи идеята за 13 века България, за каквото и да било финансиране по проект, ние се завъртяхме около тази мисъл. Клуб за гражданска активност по отношение на ценностите на родното. Разбира се, ние не бяхме одобрени. По-късно се оказа, че тази фондация, нали така, е финансирала закупуване на музикални инструменти и различни практически неща, все полезни и хубави наистина, но не припознаха в нашата кауза нещо, което ще има бъдеще. Така си мисля. Така че по-нататък продължихме по други. Но това не ви спя. Не, ние... Проектът стартира въпреки липсата на финансиране. Точно така. Ние решихме, че създаденият от нас проект е много важен за нашите ученици и че трябва да го направим непременно, независимо, че той не се класира. И така направихме от първия семинар. Да. Беше късния ноември. Коя година беше? 4 години вече от тогава. 4 години назад. Значи, може би 2011 година да е най-рано. Да. Направихме един семинар с общественици. Тук в Русе поканихме хора, които се занимават с бизнес, журналисти, детски психолог поканих, точно защото този въпрос с разколебаната идентичност, аз кой съм, защо точно майките емигрират, а не бащите, което на нас не се стори вече много по-различно.
Ние проучихме всички емигрантски вълни в България от, може да се каже, турско робство насам. И установихме, че предимно наистина по политически или по икономически причини българите са емигрирали в различни етапи. За първи път това, че повече майките заминават. И на нас ни се стори изключително тревожно. Това е, може би, основната концепция на този клуб и на нас като майки и като учители по литература беше как расте едно дете в къща, а не в дом. Защото винаги, нали, така ви учим, така и ние сме учени, че майката е пазителка на огнището, да. И огнището. И така те повечето биваха отглеждани от баби, дядовци, бащи. Много от теми постави този първи семинар. Тогава много от учениците ни, целият мой клас, допълнително желаещи се включиха, които и с Мариана работеха. И решихме, че за тази кауза си заслужава. Много хубави неща им казаха нашите гости. Казаха им да вярват в себе си, че могат да се справят, че емиграцията не е единствения изход. И решихме да продължим по този начин наистина. Всъщност, изпреварвайки, нека да кажем, че поводът именно днес да ви гостувам аз е така формалното закриване на този етап от проекта и в продължение на предаването ще имаме възможност да чуем, зрителите ще чуят и какво мислят децата за това какво сте постигнали всъщност. Те са ви най-голямата оценка, не само на вас като ръководители, но и въобще на цялата идея. Аз споменах в началото, че се запознах с този проект именно от едни странни снимки в Фейсбук с един човек без лице, но с куфар. Разкажете ми за тази инициатива. Какво беше това? Това беше една много творческа идея на Цветелина. Тъй наречения workshop, с който учениците ни да демонстрират своето отношение към важни проблеми на родината в момента, към националната идентичност, към проблема за емиграцията. И тя заедно с децата измислиха различни форми, по които, чрез които нетрадиционно да изразят своето мнение по тези важни въпроси. Един от тях беше една кукла емигрант, направена като емигрант, с един стар куфър, едновременно различни елементи от облеклото, модерни и традиционни, които демонстрираха, че всъщност проблемът за емиграцията не е нов за нашето отечество. Той е много стар, много тревожен и задълбочаващ се все повече. На капака на куфъра беше сложен романа на писателя емигрант. Какво беше? Светът е голям и спасение дебни от всякъде. И разни стрелки, които сочиха снимки в различни посоки. Цветелина ще продължи по-нататък. Това представляваше едно символично летище. Участниците в клуба бяха нарисували стъпки цветни от това поле на училището до медиотеката, където се проведе самата среща. Тези стъпки те бяха на собствените си ходила боядисали с боя и отпечатали по най-сложния възможен начин, но решиха, че така ще наистина извървям този път. След което тук се събрахме в по-голямата зала и те представиха своите визии за родното. Понеже първата година от нашата клубна форма беше съсредоточена върху това да изследваме фамилните истории. Решихме, че когато познаят собствения си род, те ще имат много по-ясна представа кои са, как да излизат от трудни ситуации, как семейството, рода е излизало от трудни ситуации, какви могат да станат и съответно какво ги чака напред. Оказа се, че повечето ни ученици смятаха, че знаят всичко, но за това как баба прави мекици, изведнъж се виждаха такива млади девойки, избягали по любов. Тоест, баба бе видяна в друга светлина или изобщо те видяха семействата си в много трудни и в много весели моменти. След което решихме, тъй като много нещо бяхме направили, пък малко беше времето, всеки да представи различно. Така че всеки разказа за себе си, един чрез албум, друг чрез четири снимки, разказваше историята на изтичането на рода си,
имаше история чрез носия. Единственото запазено в един род беше една беленска носия. Имаше чрез аудиозапис запазен гласът на бабата и нейни спомени. И това е нещо, което ще остане във времето. Така в края нашите гости не бяха публика, изведнъж бяха въвлечени като участници и конструираха един пъзел на родината с позитивни послания. И последната кукла манекен ги чакаше до изхода вече, където те имаха възможност да облекат съвременната визия на българина днес, 21 век. Бяхме подготвили очи, усмивки, тъжни физиономии, много дрехи, класически, модерни. Те доста така забавно решиха, че изглежда съвременния българин, който носи българското в сърцето си, където и да се намира. И така може да кажем, че по-скоро забавната част, нали, показахме доста сериозната тема в края на първата година. Може би с идеята за стъпките и новата визия на този манекен искахме да отправим посланието, че за да се завърнеш, трябва да заминеш, за да откриеш ценностите на родината, трябва да опознаеш света, но като носиш родината в себе си, ти винаги ще се завръщаш там, откъдето си тръгнал, както един наш интелектуалец, немски възпитаник, казва, че изначалието, истинската родина, винаги те кара да се завърнеш. Сърцето те тегли натам, откъдето си тръгнал. Аз вече споменах, че записахме доста така мнения на ваши ученици на финала на тази част от проекта. Затова предлагам сега да чуем някои от техните мнения по този повод и после ще продължим. За мен, на мен лично клуба ми даде спомени, които няма да забравя, и преживявания заедно с съучениците ми и с ръководителите, срещи с много нови хора, които бяха изключително важни за мен, защото ми помогнаха да се науча да изразявам свободно гледната си точка и да не се страхувам от това, че по света има различни хора, които имат различен начин на мислене. Най-важното, което ме провокира да направя клуба, е да проуча родовата си история. Защото бях чувала разни неща, но не знаех нищо повече. И никой не искаше сам да тръгне и да ми разказва. Но с много въпроси и с търсене на стари снимки, накрая видях лицата на дядовци и баби, за които не знаех. За мен изключително интересно беше това да знам, че в моите ръце държа нещо, което може би някой ден ще промени нечи и друг живот. И да знам, че нищо не е загубено, докато аз не посегна да го променя. И че нещо на този свят може би ще зависи от мен. И че това, че проуча миналото си, зависи и бъдещето ми, което е важно за мен, както и за всички останали, които са тук. Но най-силно впечатление през тази година и през миналата ми направи това, че в тези хора тук е съсредоточена идеята, че ние можем да променим нещо и че ние трябва да променим нещо, защото иначе в противен случай няма да сме доволни и няма да живеем живота, който смятаме, че наистина заслужавам. Този клуб и участието в него ми даде по-голяма възможност да обърна внимание на заобикалящия ме свят. Да не съм само в една гледна точка средоточена. Той пробуди интереса ми към новото, към даже най-дребния детайл. Нещо, което смятам за обикновено, да искам да разбера абсолютно всичко за него. Любопитството в мен се пробуди още повече. И смятам, че това беше много пълноценно участие и занапред много бих искала да продължа участието си. И много съжалявам, че днес закриваме клуба. И в момента наистина стоя пред трудния избор да реша на къде да поема, дали да остана тук, при приятелите и при хората, които обичам.
или да търся според мен едно измамно бъдеще в чужбина? Преди да започна да идвам в този клуб, бях почти решена, че искам да уча в чужбина. Почти на 100% исках да замина някъде в чужбина, да бъда далеч от родното място, но нали с целта да получа хубаво образование и по-добра работа един ден. Но след като започнах да идвам тук и след дългите разговори, след това, което научих тук, мисля, че си промених мнението и се замислям, след като завърша образованието си тук, след като завърша училище, да остана в България и тук да уча поне първата част от образованието си. В никакъв случай не е лош човек да продължи образованието си в чужбина. Въпросът е той да не загуби своите корени, да помни винаги откъде е тръгнал, къде е отраснал, къде е живял. Госпожите ни да ни казват, че не трябва да ходим да учим в чужбина, не трябва да спираме, че трябва да спрем развитието си само защото България ни е ценна. Естествено, че България е ценна на всеки един от нас, но те ни казват, че след като заминем, тя ще ни липсва. И че след като заминем, ние трябва да се върнем тук, защото ако всеки заминава без да се обръща назад и без да поглежда какво е оставил след себе си, родината ще изчезне. Така че те ни казват да мислим еднопосочно в това да останем тук и да пропилеем някой от нас, естествено, бъдещето си. Те ни казват да отидем, да си подсигурим бъдещето и живота, но след това да се върнем тук, където са ни корените и където сме отраснали, където сме живели. Говорим за чужбина и за това да се чувстваме успешни. Аз мисля, че успехът са точно тези малки моменти, в които сме щастливи. Какво значи успеха? Не е чужбина, не е България. Родината носим в себе си, дали е Лайпциг или всеки друг град. Не е жалко, че не са отишли в Лайпциг. Хубаво е, че са отишли на много други места, защото носят българското със себе си и го показват на целия свят. Защото смятам, че ние, масата в нашето училище, отиваме за да покажем себе си на света, а не за да вземем нещо от там, което ни липсва тук. Да, и се надявам, че когато българите се разминават в чужбина, няма да крият своята идентичност и да не говорят родния си език. Точно обратното, да показват и да са горди с това. Тогава България ще е навсякъде, а не тук. Защото родината е там, където сме ние, в сърцата ни. Идеята за този семинар тръгна от изучаването на Паисиевата история в часовете по български език на Класа на Цветелина. Това кой клас? Това е 10-ти клас. Да. Семинара се случва една година по-късно, когато цяла България чества 250 години от създаването на история славено-българска. Учениците решиха да отбележат тази бележита годишнина с такъв нетрадиционен творчески начин към идеята на Паиси да обедини българската общност чрез идеята за родина. Комуникативният модел на Паиси. Него ние поставихме в основата на нашия клуб, само че с съвременните технологии през 21 век. Един експеримент, съвместен на нас като учители и на децата като наши ученици. Да видим доколко този модел на мрежата ще успее да въздейства върху гражданското съзнание днес през 21 век. И децата бяха намислили да подарят на всички наши гости паисиевия печат, изработен от специална глина от тях, знаменце, какво друго бяха донесли, направили? Един конкурс, да, един конкурс направихме за по повод 250 години от създаването на историята. Рисунките, да. Как учениците си представят идеалната родина? И нарисуваха невероятни неща. Нарисуваха също и Паиси.
един светъл монах на фона на едно тъмно залязващо отечество, където се мержелеят в мрака кирилските букви. Много беше интересна тази визия на нашия ученик за това как изглежда Паисий. Имаме днес ли снимка на тази рисунка? Имаме, да. Имаме такава снимка. Коментираха децата какво е тяхното виждане за родина. Призоваха гостите ни да участват със свои идеи, които те записваха на малки лищата, нали? И залепеха на картата на България. Така се получи една цветна родина, която имаше различни послания. За послания за мир, послания за съпричастност на българските граждани. Кажи какво друго за визитките. Пак, не само за визитките. За самата, вие представихте именно тази част от проекта на конференцията, която проведохте във връзка с 130 години немско образование в България. Всъщност това в момента в ръцете ме държа този сборник, юбилеен сборник. И на тази конференция вие представихте именно тази част за рефлексията на Паисиевата история в съвременността. Искам малко повече да ми разкажеш именно за това, защото лично на мен беше много интересно как едно произведение, което е в зората на нашето възраждане, може да бъде актуално и децата го намират за актуално днес. Това, което направихме по отношение на Паисиевата история, е много простичко. Ако Паисий през 18 век призовава към пробуждане и едно национално самочувствие, малко образования и силно комплексиран, да кажем тогава, българин, след което, написвайки текста, го разпространява лично, обикаляйки, създавайки мрежа, след него текста се сакрализира от преписвачите, които дори дописват анатема, който открадне или изгуби да бъде последван от различни там нещастия. По този начин сакрализиран текста вече се мисли като една светиня, като един светилник в същото време в епохата на едно мракобесие. Друг е въпросът, че българското възраждане съвсем не е такава тъмна епоха само. Това е отделен разговор. Разпространяването, системата от преписвачи и множеството преписи в него време води до този етап, че условно текста на Паисий се приема за, може би, първата пробуда на българското възраждане, което отново исторически не е, нали, единствената истина. Сега, ние направихме нещо подобно. Идеята беше да създадем свой текст. Нашия текст беше не само материален продукт. Той не беше писмен текст, той беше идея, той беше послание. Този текст трябваше да се разпространи. Съответно, ние използвахме интернет като основен ресурс, освен това участието ни в различни конференции и срещата с различни хора. Оттам насетне очаквахме рефлексията нататък да бъде точно с това възприемане на идеята от други хора, които да я разнесат. И в нашите участници в клуба ние виждаме тези други хора, които ще носят посланието. На срещата преди малко ти зададе на учениците въпроса дали според тях тази мрежа, съвременна мрежа, е успяла и ако не е успяла, защо? На мен лично ми бяха много интересни техните отговори. Нека да ги чуем. По мое мнение, не успяхме да достигнем до масовия младеж, както вие казахте, защото моето поколение, поколението след мен, те, поне за сега така изглежда, те са вглъбени в една рамка, те гледат само в една посока. Ако някой посмее, ако мога да кажа, да погледне настрани, да направи нещо по-различно, да е индивидуален, то той бива... Неговия ентусиазъм за индивидуалност бива потушен от другите и също така среща прекалено много трудности. И за човек, който не се е развил личностно, защото всеки се е развил в различни етапи от живота си, не се е развил достатъчно, той не е достатъчно силен и се връща обратно. Просто не е достатъчно информирано и един вид по този начин не е достатъчно научено. И оттам следва, че е объркано. А когато човек е объркан, може всеки да му казва какво е правилно, един вид така да властва над него. А
това е много опасно за един човек, защото така той ще зависи от някой друг. Няма да има собствено мнение по въпросите, които го вълнуват. Да. Днешните тинейджери смятат всичко, което е старо и всичко, което е свързано с България, за скучно. Понеже тяхната основна идея е, когато завършат, те да се махнат от България и никога повече да не се завърнат. Един вид, те желаят необятното. А то е самота. И ще се превърнат в самотни хора, които с залъгване ще живеят живота си. Както очаквах, разговорът ще бъде много интересен. За сега сме само на първата година. Това, което до сега изговорихме, беше само първата година. С какво продължихте след това? И всъщност, ако не се лъжа, втората година ли вече започнахте по програма «Успех»? Програма «Успех» се появи на средата на първата година. Без ние изобщо да сме имали каквато и да е представа, че Министерството на образованието ще предложи на българското училище такива възможности за извънкласни форми. Тоест, вие си работихте вече и просто да, се включихте да. В движение в просто в движение. Ние поставихме нашия клуб в рамките на програма «Успех», защото това ни даде редица възможности. За някои от тези възможности Цветелина говори преди малко. Можехме да финансираме нашите дейности, да закупим ценна литература, съответно да организираме такива големи прояви, като националната конференция, за която говориш ти преди малко. Едната, нашата конференция, посветена на юбилея на училището на 150 години от, на 130 години от началото на немското образование в град Русе. Та започва именно от тук, от нашия град. Но това е втората. Преди това е била конференцията преди в Пловдив. Преди това, да. Преди това беше конференцията в Пловдив, международна научна конференция, посветена на 250 години от историята на Паиси, на която двете с Цветелина участвахме с един съвместен доклад за клуба с болка по изчезващата родина като интерактивна форма в българското училище. Всъщност това беше... Споменахте, че така малко на тъжно ми стана, че участието ви в тези конференции е било мотивирано от желанието не да задържите това за себе си, а напротив да го предадете, да намерите самишленици, да подарите вече една готова но, идея. Това беше много важно за нас, тъй като е част от тази мрежа на Паиси, символично, ако говорим. Да. Да имаме последователи по отношение на гражданската активност. Тук в момента на дневен ред е въпроса за родината и за нейното оцеляване, дали тя е изчезваща или не. Всъщност по-нататък ще дойдат други идеи и други проблеми. И нашите ученици трябва да имат сила и възможност и умения, което не е малко и е частично заляга в програмата по български език и по литература, да могат да аргументират становища, да говорят публично. Така че част от нашите далечни цели са свързани именно с това, те да отстояват различни каузи. Тази беше първата кауза, с която ние започнахме. Много сериозната кауза родина в този контекст медиен и образователен и семеен, за който говорихме преди малко. Затова ние с Цветелина имахме благородното намерение по възможно най-добрия начин да популяризираме тази интерактивна форма. Да привлечем към нас колеги и техни ученици. Затова отидохме на конференцията в Пловдив с доклада, с който представихме клуба всъщност. После отидохме на един национален семинар на Асоциацията на учителите по български език и литература,
И като имаме предвид, че на тези форуми обикновено присъстват себеподобни колеги, активни колеги, да, с активна гражданска позиция, много добри учители от страната, ние много силно се надявахме, може би малко наивно се надявахме, че нашата идея, която по техните думи беше прекрасна, ще бъде подета и подобни клубове ще се образуват и в други училища в страната, за които бяхме готови да предоставим методическите си материали. Обаче, въпреки добрите думи и големите похвали, които получихме, ние подобно ни последователи не успяхме да получим. Нито едно училище в страната не изгради такъв клуб с такова име. Защото, може би, тук е моментът все пак да поясним на хипотетичния зрител Ново Челебяло, който за пръв път гледа предаване, обявено в програмата като предаване за българите в чужбина. Защо точно това предаване в Русе и защо прави едно предаване за, да, разбира се, много важни проблеми, но все пак проблеми на децата, които са в България. Ето именно за това. Защото аз съм убедена, че за някои идеи е нужно време. И защото тези проблеми, които вълнуват Мариана Георгиева и Цветелина Цветанова, ги вълнуват до такава степен, че да искат да пробудят гражданската активност у учениците си. За които не е достатъчно времето в час по български език и литература за това, а са готови да инвестират от своето лично време, за да пробудят тази гражданска активност, за да накарат децата да мислят. Също това нещо го правят стотици български училища в чужбина. И техните деца, децата, всъщност не техните, нашите деца в чужбина, разсъждават по начини подобни на начините, по които разсъждават децата, които чухме и които още ще чуем в това предаване. И затова идеята ми на това предаване днес, идеята на тази среща е още една стъпка към това да не делим децата си. Да не делим децата на тези тук и онези там. Най-малкото, защото много лесно тези тук стават онези там. А онези там, въпреки, че в България не се говори за това, много често се връщат и стават тези тук. И в това отношение вие, учителството, сте именно тази сила, която инициира тези процеси. И аз съм оптимист, че може би за някои идеи нужно повече време. Може би утре ще се появи някакъв подобен клуб някъде другаде и те няма да си признаят, че са го видели в предаването Облаче или бяло или са ви чули вас на конференцията в Пловдив. Но ще направят нещо подобно и аз предполагам, че това не ви притеснява. Нямате идея за авторско право. Напротив, ние мило и драго даваме нашия опит да бъде споделен, да бъде последван. И ти си права, Райне, че това е едино духовно пространство. Ние с всичко, което правим, искаме мостови да хвърляме. Надявам се, че нашият опит, въпреки, че не е пряко последван, ще се намери други форми и ние го виждаме. Появиха се граждански движения с подобна насоченост. Ето това е все, което ти преди малко в началото на предаването прочете. То беше създадено за един конкурс. Друг проект на асоциация България, това си ти. Те също казаха, че имат подобни цели за съхраняване на националната идентичност, за подкрепа на българските деца и у нас, и българските деца зад граница в изкуството, в културата, по различни учебни предмети. Така че права си, да, случват се нещата, макар и не така интензивно, както на нас ни се иска, защото ние сме наистина разтревожени. Разтревожени хора. На кой етап дойде сътрудничеството с русенския клон, поправете ме, ако се изразявам неправилно, на Държавна агенция архиви? Държавна агенция архиви в лицето на господин Йордан Борисов, който е директора на архиви в Русе, и на неговите експерти, бяха първата институция, която ни подаде ръка и ни съдействаха дори Българска национална телевизия да направи съвместен филм покрай филма за архиви. Те ни подкрепиха, поканиха наши ученици, обърнаха много време и внимание, показаха им архивни материали. Това е точно първият етап преди те да започнат изследване на родовите си истории. Mm-hmm.
след което повторно дойдоха и видяха какво учениците ни са свършили. Така че безкрайно сме признателни на тяхната институционална подкрепа. И доколкото си спомням, отново се връщам към конференцията от миналата година по повод 110 години немско образование, където имаше представител на архивите с много интересно, да, госпожа Цветкова. Тя сподели, че всъщност сътрудничеството е продължило в последствие вече извън проекта, като ваши ученици са участвали в инициативи на архивите, но предлагам това да го чуем от самите тях. Държавната институция архив, която е и културна институция, имаше нужда от помощ. Помощта се състоеше в това, че идва времена, в които ние трябва да дигнем в интернет пространството, да го четат повече хора, не само в България, въобще. И за тая работа трябваше и хора, които са така специалисти в тази област и видяхме в немската гимназия, да я наречем така, или в училището с преподаване на немски език, хора, които биха могли да ни помогнат. И още първите описи, които им дадохме с документи, които се съхраняват в Държавен архив, те ги обработиха компютърно, подредиха ги, след което успяхме техния труд да го усъвършенстваме и заедно с тях да го прехвърлим в интернет пространството. И сега можете, като чукнете Държавен архив Русе, да видите снимковите материали, документите, които се съхраняват. Аз съм съпричастна с техните усилия в тази връзка, защото знам колко много отнемат от личното време. И им благодаря за това, защото учителят е този, който има един много времево отношение, дълъг досег с учениците. Той може със своите умения, със своите знания да покаже, да ги запали и така нататък. И аз видях, че в този клуб има много желаещи и много увлечени ученици, деца, които определено са видели и се гордеят с нашата българска история. Те търсиха нашата помощ в родови срещи. Много се запалиха да правят родови календари, родови дървета, които се съхраняват в Държавен архив. Първо им показахме, направихме една лекция и всичко това нещо много ги запали. И трябва да ви кажа, че после ни, когато идвахме на техни презентации тук в училището, те ни показаха родовите си корени на някои от учениците, които чрез техните дядовци, роднини и така, бяха направили едни чудесни родови дървета. И това всъщност ги мотивира да подходят и да търсят стари документи, стари снимки, които пък след това предадоха в Държавен архив. Младежите според мен са доста ентусиазирани. Както вече споменах, явно са доста така добре запалени и подготвени. Самите те с помощта на новите информационни технологии успяха да търсят информация допълнително. Т.е. те бяха провокирани, техният интерес да търсят, да намират, а не да го отбележат като една рутина, просто дайте да отбием номера, нали, часа да мине, да получа висока оценка и така нататък. Просто в техните очички грееше, нали, в нашите срещи с тях и видяхме тази искра, че те имат желание нещо да научат, нещо допълнително, нещо с което да се гордеят, нещо, което да кажат, ето, аз съм българин, нали, аз съм постигнал, нашата държава е постигнала нещо. Аз трябва да се гордея с това, че съм българин. Ето в този смисъл ние работихме, може би, 2 години с училище с преподаване на немски език и много сме доволни от тях. И аз не знам дали, ако продължиме по-нататък, това ще бъде едно добро сътрудничество и взаимно ще си помогнем в тази насока. Това, което чуха зрителите преди малко, го разказа и на конференцията, за която не за първи път става дума в днешния разговор, повод 130 години немско образование в Русе. На мен ми направи впечатление, че това, подобно на целия ви проект, е също една готова рецепта за сътрудничество на една държавна институция с младите. И както чуха и зрителите, вие си го знаете, това сътрудничество е от полза както за децата, така и за архивите. Тоест, това си една пълноценна работа, в която се включват младите хора. Какво се случи през последната всъщност година от проекта?
Според нас най-интересната проява беше националния семинар среща с писателя Милен Русков и обсъждане на романа му Възвишение. Нали така? Така е, да. Тази година всъщност повече така, по отношение на културата може би работихме, отколкото по отношение на науката, както предната. С писателя Милен Русков се срещнаха освен нашите ученици, които всъщност водиха тази среща в голям процент. Те са домакини наистина. Така и колеги от страната. Колеги по български и от нашето училище имаше колеги по други учебни дисциплини. Срещата беше така, доста дълга, около 3-4 часа продължи в 3 отделни модула. И смятаме, че е много интересна. Говорят за Милен Русков като за нов класик и за романа Възвишение като събитие, което ще остане във времето. Определено ние така смятаме. В случай организацията се дължи в голям процент на Мариана, тя пое повече подготовката на тази среща. Направихме и колективно четене с учениците на романа, защото езика до някъде ги спираше. Той е такъв стилизиран език от времето на Възраждането, котленски диалект. Беше изключително любопитно и за тях като преживяване това съвместно четене и после вече срещата с живия класик. Той е интересна личност. Аз щях да задам въпрос дали им е било интересно, но ти спомена, че срещата е продължила 3 часа, което всъщност е отговор. Точно така. Това беше една форма, в която ние се опитахме да поставим на дневен ред проблема за новото учебно съдържание чрез съвременната българска литература. Как една съвременна книга, която обговаря проблеми, вече интерпретирани от предходниците на господин Русков, Иван Вазов, Захари Стоянов, Алеко Константинов, може да се вмести в учебния процес и извън него. Как съвременните млади хора ще прочетат за събития, които така или иначе вече са в литературата, до голяма степен придобили един традиционен образ, с нетрадиционното мислене на един съвременен писател, за когото казват, че развенчавал митологиите, но той категорично отрече, че това е била целта му. Напротив, той каза, че неговия роман показва българското възраждане по един цветен, хуманен, човешки начин. Смятате ли, че по този начин в запореден път така се връщам към разговора с учениците от преди малко, които споменаха, че някои класически произведения не се четат само защото са задължителни и по този начин може би остава в тях пропуск за самите исторически събития. А въпросът ми е срещи с съвременни писатели, които обаче в своите произведения се връщат към нашето минало, способстват ли децата да се върнат към това минало, да се обърнат към него вече с интерес и все пак да научат за него? Със сигурност е полезно да срещат пишещи хора и четящи хора. И това, което самите ученици казаха, мит е, че съвременните ученици не четат. Те просто четат друга литература. Дали ще бъде за миналото, дали за нашето настояще, дали някакъв друг вариант на мислене литературно, те непременно трябва да се срещат с писаното слово. Така наистина смятаме, убедени сме. И точно за това от години ние сме членове на Асоциацията на учителите по български език и литература и благодарим на госпожа Мариана Бакарджиева, която е председател и беше наш гост и водеше едната част от семинара. Точно за това работим в посока промяна на учебната програма. Специално Мариана много пъти говори за това, че предпочита свобода на учителя да избере кои произведения и по какъв начин да преподава. Някои колеги се страхуват от такава свобода. Тя е задължаваща наистина, но така или иначе със сигурност е належаща промяна. И за това целта ни е тук нашите ученици да надскочат училищното ниво и да виждат истински хора, позитивни хора, вдъхновени хора,
Такива бяха срещите ни с Мария Донева, поетесата, и с само 24-годишният режисьор Искрен Красимиров, който е направил филм за Христо Ботев и като един апостол обикаля с влак в България и разпространява филма си по училищата. Той е вдъхновяващ. Всъщност ти вече ми отговори на въпроса, който исках да задам в контекста на срещи с словото. Исках да попитам в този контекст срещи с авторите на това слово дали са важни, но той е може би риторичен. Да, въпросът ти е риторичен, Райне. Важни са, живото слово идва при учениците от извора, така да се каже. Нашите ученици са много доволни от това общуване и с поетесата Мария Донева, и с писателя Милен Русков. Мисля, че много дълго ще се спомнят за срещите с тях. Същевременно ние демонстрирахме пред колегите как класиката се съчетава с съвременната литература. Какво дава диалогът между класическите български творби и съвременната литература на младите хора. Че се разчупсва канонът, че се дава възможност за една по-свободна интерпретация, стимулира се въображението и миналото, за което толкова много говорим, но което не познаваме, в целия си блясък стига до съзнанието на учениците. Един от големите ни проблеми са белите полета в историческото познание на нашето младо поколение, което е наистина проблем. За това намираме за много тревожно отпадането на история от горен курс. Точно когато са осъзнати, точно когато са по-големи и точно когато могат да задават въпроси, те няма да учат българска история. И не, това не отпадна ли в крайна сметка? Май не се прие това отпадане. Това се е приело. Самата идея да се зароди да отпадна история е абсурдна. А нашия предмет е пък невъзможен без история, без философия, без психология, така че интердисциплинарният подход е важен. Аз много благодаря, че макар и съвсем накратичко засегнахте и тази тема, защото в това отношение най-веднъж съм споменавала на зрителите от опита си в контактите с българските учители в чужбина, които имат много по-малко часове, както за история, така и за литература. Те именно съчетават историята и литературата, т.е. ако по история учат за Самуил, по литература те в този момент учат произведението, примерно, да, Самуил, Наталев и така нататък, което е ето още една база, на която можем да се бъдем полезни не само българските учители в България, но и българските учители с колегите им, които са в чужбина. Изобщо, ние в този разговор само докоснахме от горце, както се казва, основните етапи на този проект. Времето в Облаче Лебяло винаги минава незабелязано. Преди да ви помоля, вие да направите вашата равносметка, всяка от вас за себе с равносметката за тези години на проекта, ви предлагам заедно да чуем това какво мислят учениците или поне тези от тях, с които успяхме да разговаряме. Болка по изчезващата родина ми даде много повече, сколкото предполагах, когато се записах тук. И искрено се надявам дейността на клуба да продължи след приключването, след официалното приключване, което е днес. Вероника и Полито казаха, че поколението след нас, дори нашето, не е достатъчно информирано, не чете достатъчно, не се интересува. И точно това направихте вие. Срещнахте ни с писател, поетеса, писателят Милен Русков и поетесата Мария Донева. Също с режисьора Искрен Красимиров, който ни показа своя филм за Ботев. Точно тези хора ни показват, че има реализация в България, могат да вършат нещо толкова свято, да пишат и да го показват на нас. И това със сигурност влияе на всеки от нас. Според мен наистина успяхте да постигнете целите си, но смятам, че трябва да сте
по-упорити, защото очаквате да се случи нещо на момента или в по-кратък срок. А промяната е нещо много трудно за всеки индивидуално. Масовата промяна особено е много трудна. И смятам, че трябва упоритост и с времето даже ще има още по-големи успехи. Да вярваме и да виждаме нещата каквито са, а не каквито ни ги казват. И сте успели не само заради нас, 20 души, ами заради всички тези, на които ни казахме за това, което правим. Аз мисля, че в този момент можем да завършим предаването. След това, което казаха децата, много е трудно да добавим нещо. Това е, предполагам, най-високата оценка, която може да получите вие като учители и като хора, които сте подходили към този проект със сърцата си. Марина, ти се развълнува. Да. Наистина съм много развълнувана. Мисля, ще продължавам да мисля, че съвместният ни клуб с Болка по изчезващата родина беше един уникален проект за българското училище. Не само за нашето училище Deutsche Schule, а един опит, който би могъл да бъде използван и занапред. Взаимното общуване с децата, които постъпваха през трите години в клуба, те обогатява лично. Провокирате, задават и сложни задачи. А какво е един учител, ако няма кой да му зададе сложна задача? Така че стимулите са взаимни. Не само ние сме дали нещо на учениците. Напротив, много получихме от тях. Много светла енергия, много предизвикателства. Самата тема е достатъчно болезнена и трудна, за да иска усилия и от двете страни, да иска преодоляване на различни по тип пречки, които ние успяхме да преодолеем, да привлечем на наша страна отговорни институции и хора, творци, медии и да поставим с гласа на децата, на младите хора, едни толкова тревожни проблеми за настоящето и бъдещето на България. Цвети, ти оптимист ли си? Този въпрос е най-трудният за мен. През цялото време за мен Болка по изчезващата родина е експеримент за мен самата. Защото моето поколение, моите приятели в голямата си част са емигранти. И за мен беше важно, ако някога поема навън, да съм направила всичко възможно тук. По отношение на мисията на учителя, учителите по-български са много и смятам, че в голяма степен никой не е незаменим, може да дойде друг учител и така. Но личностите са различни и това, което се опитахме да дадем ние с личността си, беше вдъхновение. Истинският успех е това, че е запалена една искрица в душите на всичките тези ученици, които минаха през клуба. Между нас няма субординация, ние работим като равни и в същото време чувстваме респекта им към нас. Успеха е в това, че те самите знаят какво искат, не биха позволили да са манипулирани и знаят как да отстояват някакви цели, различни свои в живота. Това виждаме в завършилите си ученици. Може би думите, които казахте, биха могли да прозвучат и пресилени, биха могли да прозвучат и малко повече патетични, ако не бяха всъщност другите думи, думите на децата, които чухме преди малко. Уважаеми зрители, това беше Облаче лебяло от гимназията с изучаване на немски език в град Русе, Фридрих Шилер. Гимназията, в която преди години стартира един проект с тъжното и песимистично име с Болка по изгубената родина. Един проект, чийто определен етап днес завърши и аз, като човек, който следи този проект от самото му начало, мога да кажа, че към този момент в тази Болка по изчезваща родина има светлина. И тази светлина се нарича тези млади хора. Нашето бъдеще, бъдещето на България.
Използвам тези думи без да се притеснявам от тяхната патетика, защото и аз, и моите гостинки в студиото днес вярваме в бъдещето на България, именно защото има такива млади хора. Аз ви благодаря изключително много не за това предаване. Благодаря ви за този проект. Благодаря ви за това, че сте такива. И ви благодаря за това, че хора като вас дават на името учител онова възрожденско значение, което никога не трябва да забравя. Благодаря. Я кажи ми, о, блашеле бяло, о, где идеш, де си ме видяло, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори.